Ролята на кръстоносните походи за развитието на западната цивилизация. Тук трябва да кажем, че кръстоносните походи, като едно многозначно, многосмислено явление, играе така една доста противоречива роля за развитието на западната цивилизация. Но тук трябва да определено да подчертаем, че кръстоносните походи изиграват една определена положителна роля за стопанския напредък на западната цивилизация. Срещата на рицарите с изтока, който по това време е значително по-развит от Западна Европа, ги запознава с разкоша, в който живеят източните феодали. Желанието на феодалната аристокрация на Запад да живее също в разкош и атласка да търси развитие на търговията. Ето тук виждате на слайда пирамидата на феодализма в Западна Европа. Начало на тази пирамида е краля. Под краля това са висшите благородници, за които вече стана дума, графове, лордове, херцози, курфюрсти и така нататък. Под тях са рицарите, а най-долу това са многобройното население, селяните. Какво става, когато тази феодална аристокрация желая да живее в разкош? До тогава, нека така да кажем, те са се обличали горе-долу така, както са били облечени селяните. Същите тези рицари. Но когато се запознават с разкоша на изтока, на тях също им се иска да се облекат така, както се обличат на изток. Но за това са необходими пари. Именно това налага осъществяването на така наречената комутация. То е замяна на натуралното плащане на феодалната рента с парично. Постепенно по отношение и на редица други феодални задължения започва да се изисква от натурални да се премине към парични възмездия. От друга страна се премахва ангарият, т.е. безплатният труд, извършен от зависимите селени, което е един остатък от рубовладелската система от Римската империя, като той също, тази ангария, също се заменя с парично плащане. Тук, уважаеми зрители, трябва да имаме една знание за една важна особеност на феодализма. По отношение на отношение, във връзка с отношенията на собственост. Основното средство за производство в средновековна Европа и въобще в рамките на средновековието, това е било земята, тъй като обществото е аграрно общество. Но кому е принадлежала земята? Тук трябва ясно да кажем, че земята имала двоен собственик. Значи има се един така наречен номинален собственик, който фактически обработва земята, работи на земята, това е селянина. И се има един върховен собственик, т.е. това е феодала. Фактически, именно защото си има върховен собственик, но между върховният собственик и номиналният собственик, т.е. селянина, се има така нареченият неписан договор. Какъв е този неписан договор? Върховният собственик следи селяните да има определен ред в отношенията между тях и между обществото и селската маса. Примерно, ето да кажем, аз съм някакъв селянин, който умира и мой съсед решава да ми заграби земята. Кой ще се намеси? Тъй като имам малки деца, малки деца не могат да се защитат с моята, така да се каже, съпруга, нали, аз съм вече в гробищата, кой ще се намеси в случая? Върховният собственик и ще каже, че тая земя не принадлежи на съседа, а тая земя принадлежи на старшия син на умрелият селянин. И ако този съсед посмее друг път да прави такива неща, той ще бъде жестоко наказан. Ето такъв неписан договор съществува между селяните, като подчинени собственици и феодалите като върховни собственици. Фактически, комутацията, ето тази замяна, а естествено срещу това, така да се каже, защита от страна на върховният собственик, трябва да кажем, че тази защита, фактически, за нея селянинът е длъжен да плаща с какво? Селянинът е длъжен да плаща с именно тези, с безплатен труд, ангарията, с феодалната рента и така нататък и така нататък, което първоначално е било в натурално плащане. Но именно виждате тук, че така да кажем подлютени от разкоша, при който живеят източните феодали, рицарите също пожелават
и феодалите в Западна Европа също пожелават да живеят така разкошно и започват тази комутация, т.е. да могат те да получават всичките тези плащания от селените не в натурален вид, а в паричен вид. Естествено някой ще каже, добре, не са ли могли те, получавайки ги в паричен вид, те да отидат на пазари да продадат тези неща. Но това е под достоинството на феодалите. Фактически комутацията, т.е. системата, при който селените са заставени да плащат в пари, а не в натура, всичките тези видове плащания като феодална рента и така нататък и така нататък, заставя селените, зависимите селени, да се свържат с пазара. Т.е. да отидат и да тръгнат да продават това, което те произвеждат. Така се започва разбиване на феодалните отношения. Тръгва се към преодоляване на затворното феодално стопанство и на така наречената традиционна икономика. Дава се начало на проникване на това, което наричаме пазарни отношения и пазарна икономическа система. И ето, тук идваме до така наречения път на Копринат. Тези нови потребности на западноевропейските феодално съсловие водят и до активизиране на търговията по древния път на Копринат. Активизиране на търговията на кого? На Западна Европа. Тъй като трябва да кажем, че до тогава, примерно, ислямския свят доста активно търгува с Източна Азия. Тъй като фактически този търговски път между Изтока и Запада, това е един много древен път, той започва да функционира още от времето на император У от династия Хан, което е още 141-87 година до новата ера. Пътят на Коприната е с дължина повече от 6000 км. Но трябва да кажем, че търговците не са преминали по цялата дължина на този път. На всяка дистанция от 10-15 км имало търговски пост, където се осъществява разменна търговия. Наименованието път на Коприната или Зайденштрасе е въведено от немския географ Рихтхофен през 1877 година. Основната цел на път е била износ на коприна от Китай, която изключително много се ценява по тези времена. Но във времето по този път започва да се търгува и с други стоки на изтока. Специи от Индия, черен пипер и други. Ето тук стигаме за причината. Защо толкова се ценява копринат? Трябва да кажем, че причината е абсолютно тривиална. В условията на тогавашната абсолютно ниско равнище на хигиена на човешкото тяло, което е било облечено в вълнени, кожени, ленени, памучни и прочие дрехи, то много лесно е ставало гостоприемник на различни паразити. Но в случая с коприната, тя има една такава особеност, че всички тия паразити, кръвосмучещи, не могат да се задържат на коприната и преди това коприните дрехи, като дрехи, които спасяват от паразитите, са се търсили от всички онези, които са имали средствата да си ги позволят. И ето тук виждате, ето тази карта на пътя на Коприната, виждате, че има и морски вече маршрут, който преминава през Индия и който морски маршрут означава, че тук в търговията се включват и специите, т.е. различни подправки от Индия. А те защо са се ценяли? Трябва да кажем, че по това време като една такава основна подправка е бил черният пипер. Освен чисто консерв, така да се каже, възможности за консервирането на такава важна храна като месото, която ако не е консервирана, знаете, че много бързо могат да, върху нея да казнат различни мухи и те да снесат яйцата си и то почва просто месото да блика така от месоядни ларви. Но не това е основната причина да се търси черния пипер. Черния пипер се разглежда в средновековието като силен афродизиак. Подпомагаш мъжката мощ. И не само това. Смятал се, че черният пипер помага в чума. Който еде черен пипер, няма да заболее от чума. И именно това са били основни причини да се търсят с изключително да се търсят тези стоки на изтока. Коприната, черният пипер, естествено, търсил се още какво? Чая се е търсил, порцелана китайския и така нататък и така нататък. Трябва да кажем, че първоначално пътят на Коприната минава от Сиан, това е била началната точка, през Ланчжоу в Дунхуа, откъдето се раздвоява на два маршрута, северен и южен.
Северният минава през Турфан, пресича Памир и отива в Фергана и казахските степи. Южният минава около езерото Лопнор, по южния край на пустинята Такламакан, през Яркент и Памир. Оттам води към Бактрия, Парфия, Индия и Близки изток до Средиземно море. Но ето тук това е много важно. Води до Средиземно море. Ето погледнете. Къде е там крайната точка? Венеция. Ето, тя става основен търговец с тези стоки на изток. Трябва да кажем, че както вече казахме, се развива по-късно и морски маршрут, в който голяма роля играе Индия и Югоизточна Азия като източник на подправки. И ето тук трябва да кажем, че през цялото това време, древност, античност и средновековие, най-големите икономики на света са били Китай и Индия. Фактически до началото на 19 век, трябва да кажем, че Китай и Индия са най-големите икономики на света, осъществяващи над половината от световното производство. Тези страни до голяма степен представляват самозадоволяващи се стопанства. Своята търговия с Запада и останалия свят срещу продуктите, произвеждани в Китай и Индия, и изнасени в качеството на търговска стока, куприна, чай, порцелан и така нататък, няма място за бартер на сделки. Стока срещу стока. Защо? Защото Запада няма какво да предложи срещу тези стоки. Нито пък другите страни. Трябва да кажем, че търговията се извършва срещу злато или както е случая с Запада до откриването на новия свят, срещу сребро, защото още от римско време, например, в Испания са били известни сребърни мини и това сребро се е сменяло срещу стоките на изток. Вярно е обаче това, че арабите, например, успешно търгуват срещу стоките на изтока с арабски коне, които определено са превъзхождали китайските. Или пък страните от Средна и Централна Азия са продавали момичета танцорки, които са ценяли в Китай и ето това е била стоката, която се е сменяла срещу ценната стока на изток. Към 15 век великият път на купринята започва да запада в резултат на политиката на изключителен изолационизъм, провеждана от Османската империя, а също така и във връзка с редица конфликти в Централна Азия, завоеванията на Тамерлан и други. Крайна сметка, това води до търсенето на нови пътища до Индия и Източна Азия, с което започва и епохата на великите географски открития. И за да завършим за ролята на кръстоносните походи в тласък на това, което наричаме стопански напредък на западноевропейската цивилизация, тук трябва да кажем и няколко думи за търговията и силата на вятъра. Трябва да кажем, че ето това развитие на търговията, което започва в Западна Европа, в западноевропейската цивилизация, до голяма степен се е пречил на тази търговия с наличието на така наречените граници, където са се взимали значими мита. И това значимо е пречило на търговията. Но тук природата помага с факта, че Западна Европа е прорязана от редица реки, достатъчно плавателни, така че търговията да се извършва по реките и по моретата. В тази връзка трябва да кажем, че тъй като да се карат кораби, особено товарени с стоки, на гребла е доста тежко нещо. Фактически, по това време, трябва да кажем, че първоначално обработката на зърното, което е била основната култура, с която се е хранало населението на западноевропейската цивилизация, на зърните храни, трябва да кажем, че тази обработка на пшеница, на ръж, на овес и така нататък, фактически превръщането на зърното в брашно, за да може брашното да се опече и от него да се, т.е. да се направи на тесто и тестото да се опече и да се яде като хляб, се е спирало в какво? Всичко това се извършвало ръчно. Но постепенно европейците започват да строят ето това вятърните мелници. Ето виждате тук на слайда тази вятърна мелница. Покрай вятърните мелници те овладяват силата на вятъра. Тази сила на вятъра им дава възможност да строят не просто кораби, каквито са имали другите, например китайските джонки, така нататък и така нататък, но всички тия китайски джонки основно са били каботажни кораби, т.е. крайбрежни. Европейците успяват да построят океански кораби,
т.е. кораби, които могат да навлезат дълбоко навътре в моретата и океаните. И това е важна предпоставка за последвалите велики географски открития. Докато такива империи като Китай и Индия, те са били сухопътни империи, имали са едно общо пространство. Те не са имали нужда от кой знае какви мощни кораби, тъй като всичко е прекарано по сушата, някакви мощни кораби, които да прекарват стоки. А факта, че европейците в името на търговията помежду си и с други страни са били принудени да ползват кораби, това именно ражда един много важен напредък, това, което казахме, появата на презокеанските кораби, овладяването от силата на вятъра. И по този начин създаването на условията за великите географски открития. И в заключение трябва да кажем следното. При разгледание през този разгледан, сложен, нееднозначен и вътрешно противоречив период, западноевропейската цивилизация определено бележи един значим напредък. Но наред с горе казаното не бива да се пренебрегва и момента, че едновременно с това нараства и се усъвършенства експанзионистичния потенциал на Запада, който добре се илюстрира от кръстоносните походи. По този начин тази цивилизация започва да се приближава все повече и повече към онази роля, която тя ще играе по-късно на световната арена. Благодаря за вниманието, уважаеми зрители!